стадиона на Франкфурт, който е 56 хиляди, да. Нали, е чисто футболен, но Левски и ЦСКА заслужават стадиони и смятам, че това ще върне и повече страста на феновете. Защото обстановката, която усетихме на стадиона в Германия, аз, разбира се, го давам и на това, че акустиката целият е покрит. Нали, не трябва много да се вика, за да се получи този резултат. Там казах на моя колега Митко Тасев, който ми прати клипчета от Франкфурт, ми каза, гледай какво ясно вика, ама те имат козирки да дойдат на Герена да викат на самолетите, които летят, нали, колкото и да викаш на тази отвора, да, чаша. Дори Василевски. Да, Василевски беше пълен и да, то точно, да. Беше с 35 хиляди. При тях, въпреки наказанието, което бяха претърпяли от УЕФА, имаше 46. Да. И аз съм сигурен, че публиката на Левски се представи много по-добре в такъв стадион. Да, така, ако костично поставяше по друг начин.